от тази страна, още по-зле. Отводът, който е от банята. И това е възможно най-ефтиният начин да се направи. Първо трябва да изтържим стария латекс или колкото може по-надолу да стигнем до мазилката, където си най-кипсало или варо. Най-добрият вариант е най-вероятно ще смуква кубите вътре, но когато бюджетът е ограничен, се налага да се правят компромиси с качеството. Този вариант, който ще ви покажем, е временно решение на проблема и е възможно да изкара 2-3 години, докато вагата проникне на друго место. Виждате и по-влите е зле, но за съжаление, когато не се доверявате на качествени майстори, сме свидетели на подобни неща. След като сме изтъргали до мазилка, изчистваме се отдолу. Да сме сигурни, че няма прах. И за препоръчване да изчистим праха добре.
Тук сме изчистили пръха. Заминаваме към стария изпитен метод. Влажната боя. Чрез влажната боя. Всички знаем, че влагата няма как да проникне. За да се състои после авточистене, защото всички знаем, че влажната боя се премахва трудно. За наше удобство може да лепим хъпнем тесто. Като стараем да сложим по края на плочката. С влажната боя също става, но влажната боя съхне по-бавно, а докато спреят съхне доста по-бързо и може да бъде нанесен дори 2 пъти. Разбиваме около и от тук нататък просто разсъваме. Стараем се да покрива обилно навсякъде. Така. С това сме приключили. Изчакваме го да изсъхне. После може още един път да го пръснем, не е фатално. И след като изсъхне и вторият път, нанасяме грунт. След малко ще ви покажем как става и другата процедура. След като грунт е изсъхнал, задължително сме го минали 2 пъти с грунт. Отгоре да шпаклуваме с шпакловка, по възможност качествена. Шитрока върши чудесна работа. Все пак това е първа ръка шпакловка и може и да не се стараем толкова много. Пугите, които са от плочките, за да не се виждат после след боята, също е хубаво да ги наклоним. В принцип, може и така да се остави. Ако имам проблеми с клиентите, но когато няма проблеми с заплащането, е хубаво да го берем, за да е по-лесно после. И както работят някои майстори, за някои това е чудесно изпълнение, но нас това не ни удовлетворява. Това се стараем да стане колкото може по-добре.
За първа ръка сме научили добре. След като напълно изсъхне, тогава може да се шпакова втора ръка и за перфектна гладкост е необходима и трета ръка. Оранжева може да свърши чудесна работа. Оранжева ръка, както на шитров. Ето, след като е минато 2 ръце грунт и 2 ръце шпакловка, въпреки всичко е готово. Това е начинът за оправяне